Здравейте, вие сте със студио България на Свободна Европа. Аз съм Генка Шикерова. Системни течове на всички нива, по-малко от 2 милиарда лева за харчене в бюджета на държавата и 4 милиарда лева кешова наличност във фирмите. Това са част от изнесените данни през последните дни от служебния министър на финансите Асен Василев, който е наш гост днес. Здравейте, господин Василев. Здравейте. Преди да преминем към коментарите по вашия ресор, да ви помоля за коментар на тема от тази сутрин. Вашия колега, икономическия министър Кирил Петков, каза, че управителният съвет на Държавната българска банка за развитие отказва информация за раздадените кредити на новия одитен комитет. Как става така? Одитният комитет, доколкото знам, си е конституиран орган, който трябва да получи информацията. Ако управителният съвет отказва да предостави тази информация, предполагам, че има предвидени санкции. И кой трябва да се задейства? Те казаха, че са сезирали БНБ, но тази игра по институциите и между институциите, нали, използвайки буквата на закона най-вероятно, отнема време и на практика отново се крие информация. Според мен, ако управителният съвет на Банката за развитие няма какво да крие, би следвало да може да предостави информацията, не да се опитва да губи време. Не знам какви са съображенията да не се дава определена информация, но имайки предвид, че одитният комитет е орган в самата банка, те би следвало да имат достъп до цялата информация в банката, за да си свършат работата. Как ще коментирате факта, че на фона на така разцвета, който имат търговските банки, Българската банка за развитие на практика е на загуба? Явно са дали кредити, които е трябвало да бъдат провизирани поради невръщане или няма ефективна структура на управление на самите средства в банката. Един от двата варианта, не съм гледал детайлно отчетите, за да ви кажа кой, но и двата са притеснителни. Добре, по вашия ресор вчера Георги Кадиев, който беше заместник министър на финансите по време на тройната коалиция, поиска оставката на шефа на НАП Румен Спецов. И това, което каза той, е, че от наличната информация става ясно, че Спецов продава фирмата си 2 месеца преди ревизионния акт, от което следва, че той е бил вече получил съобщението на НАП за започването на ревизия. И на практика оставя фирма, която е и трупа милиони задължения към приходната агенция, която той ръководи в момента. Да, ако има нещо наредно, имало е 5 години се провери, ще пуснем пак проверка да видим дали наистина има нещо наредно. Но както и господин Спецов каза, той е излязъл от фирмата, тя нямала никакви задължения към момента на излизането му от фирмата. Честно казано, аз не съм изненадан, че започнаха атаки срещу господин Спецов още от момента, в който обявихме неговото назначаване, както и екипа, който е около него, тъй като в НАП започна едно преориентиране на работата на агенцията. Вместо да, както споделих, нали, при вашите колеги в BTV, вместо да гоним фризьорски салони и хлебопекарни, направихме едни списъци най-големи фирми, които са получили обществени поръчки, най-големи фирми, които са получили държавен ресурс извън обществените поръчки, фирми с най-големи касови наличности и отгоре надолу по тези списъци, без да се интересуваме тая фирма на кой не и така нататък, започват проверки. Това наистина са ключови промени и промяна на посоката, което правите, но от друга страна... Тази промяна на посоката обаче означава, че се настъпват много интереси. В това число се проверяват фирми, които никога не са били проверявани. Да, но това не обяснява факта, че Румен Спецов е продал фирмата си на човек, който очевидно е сламен човек. Аз, между другото, пробвах да го открия. Не става. Не мога да ви помогна в този казус, наистина. И смятате, да говорите ли с него чисто човешки, да го питате вие как избрахте този човек да му продадете фирмата си? Да. Той дойде, вдигна ръка или какво? Какво ви казва? Господин Спецов е искал да напусне България към този момент и си е продал тази фирма, както и няколко други, и е отишъл в Нью-Йорк, после отишъл в Дубай с жена си и семейството си. В този момент той е продал фирмата, честно казано не се е интересувал кой купува тази фирма.
Така че не виждам, както и вие знаете, да се продаде една фирма, тя трябва да има... Да, не знам. Аз съм продавал, нали? Трябва да има чисто досие, трябва да има документи от НАП, трябва да има документи от местните власти, че няма данъчни задължения, че няма никакви други задължения. Така че, как да ви кажа, ако има нещо, което е нередно, подсъдно, незаконно и така нататък, със сигурност то ще излезе, със сигурност тая проверка, както казах, е текло едно известно време, когато това се е случвало. Сега пак може да бъде пусната. Сигурен съм, че и най-различни органи могат да се самосезират, ако решат да се самосезират, да проверяват. Аз лично нямам притеснения в професионализма и почтеността на господин Спецов. Ако се окаже, че във времето, в което той си е продал фирмата, действително е било наясно, че тази фирма има натрупани задължения, какво ще направите? И той е продал на сламен човек. Ако се окаже, че той е продал фирмата, знаейки, че тя има задължения, да, знаейки, продава, че ще нанесе щета на бюджета, да, и така нататък. И тогава сигурно ще трябва да се разделим с него. Кога може да очакваме, че ще има такава информация? Не мога да ви кажа. Вие разбирате, че към вас има много големи очаквания и разполагате с голям кредит на доверие в момента. И поради тази причина отговорите на тези въпроси са важни. Заради това и настоявам за някаква конкретика, имайки се предвид, че след два месеца няма да сте вие. Кога да очакваме подобно нещо? Ами тези проверки, както казах, могат да бъдат пуснати. Част от тях са правени на времето. Предполагам, че до някакъв разумен срок, то не е много дълга и тази проверка. Колко е този разум? Не мога да ви кажа. Ще пуснем проверка, кога? Ще видим какво се случва. Кога ще пуснем проверката? Проверката ще я пуснем. Вчера излезе информацията, днес най-вероятно ще пуснем проверката. В момента виждаме кой инспекторат може да я направи, тъй като очевидно НАП не може да се самопроверява. Трябва да видим откъде може да тръгне проверката. Добре. С влизането си в Министерството, освен в НАП, вие направихте няколко ключови рокади и в още една агенция. Агенция Митници. Така. Каква беше причината да решите там да сменяте хора? Аз го казах. Имаше нанесена щета на европейския бюджет доста голяма, по която ние трябва да плащаме 55 милиона евро. Там получихме по този повод оставката на предишния директор на агенция Митници и съответно назначих нов екип. Това писмо вие сте го получили на първия ден, 12... когато влязох, аз изисках и от НАП, и от агенция Митници текущ статус на агенциите, конкретни въпроси, има ли задължения, които са, примерно от агенция НАП изиска доста голяма част от информацията, която излезе седмиците след това. Тогава не ми беше предоставена. Беше ми предоставена, примерно, информация за отписаните кредити от 2011 до 2016. Когато попитахме защо не до 2021, беше казано, на вас трябва ли ви до 2021? Нали, този тип неща, но по този начин, примерно от агенция Митници, бяха коректни, казаха да, има такава щета, да, има такова получено писмо. Ако нали, това е притеснително и има нужда, бих си подал ставката и аз казах да, има нужда, благодаря. Вие имахте ли в главата си човек, който да назначите и да знаете, че може да изпълнява тези функции? Разбира се, влизайки като министър на финансите, трябваше да имам готови екипи за двете най-тежки приходни агенции. В случай, че се наложи подмяна за НАП, беше ясно, че ще се наложи, тъй като действията на госпожа Галя Димитрова с изтичането на данни и всички тези натрупани през годините проблеми, с такъв човек аз лично не мога да работя в тази приходна агенция. Тоест, вие сте имали някаква идея какви хора ще назначите на тези ключови места? Разбира се. С кого ги консултирахте? Как ги избрахте? Аз си ги избрах, познавам ги хората, отделно бяха консултирани, разбира се, тъй като това минава през Министерски съвет, едното назначение, другото съгласие на министър-председателя, бях консултирани и с министър-председателя. Тоест, и Румен Данев го познавате, така да разбирам. Румен Данев. Който го назначавате също в... Или, да не бъркам глас на Данев. Не... Павел Тонев имате предвид. Павел Тонев, но също върнахте и Румен Данев в Митниците. Като, да. Да, като заместник. Да, като само държа да отбележа там, че... Уточнявам, защото Данев и Данов често бъркам, да, но... Да. Като познавам ги, лично съм се виждал и с тях, но моята инструкция и към господин Спецов, и към господин Тонев беше, че тъй като те ще работят, те трябва да се изберат екипите, с които работят. Те бяха консултирани с мен,
тъй като изискват мой подпис, но практиката някой отгоре да спуска заместници, да спуска директор дирекции, да спуска назначения и да се очаква от един човек да си свърши работата, без той да може да си назначи екипа, за мен е изключително порочно. Аз не я допускам в моите екипи и не изисквам от екипите, които работят от там надолу. Питам ви, защото Румен Данев беше уволнен от Орешарски заради неприятна информация. Вие разбрахте ли каква е тази неприятна информация? Да. Каква е? Не мога да ви кажа. Защо? Защото има гриф секретно. В смисъл? Какво е правил? В смисъл, че той отговаря за разследванията в митниците. Тази информация не може да стане публична, без тя да бъде разсекретена. Но съм проучил случая, аз имам достъп до информация, както знаете, като министър. И съм напълно удовлетворен, че господин Данев трябва да бъде на място, на което е. А защо тази информация е определена като неприятна? Защото е накърнила интересите на определени хора. На кои? Не мога да ви кажа, както казах, информацията е с гриф секретно. Свързана е с работата му по линия на контрава. Колкото пъти да ме попитате същия въпрос, отговор ще бъде, че информацията не, е с гриф секретно. Питам ви не за друго, а защото когато за един човек има нещо съмнително в публичното пространство по този начин, на практика излиза, че вие може би назначавате потенциално зависим човек. От тая гледна точка е важно да се изясни така. Той какво е правил. Аз лично съм видял господин Данев, разговарял съм с него, конкретно попитах за този случай. Беше ми отговорено, след като имах вече достъп до информация. И не мисля, че тази информация поражда зависимост, първо. И второ, няма повдигнато прокурорско назначение, проверка, престъпление или така нататък. Да, за много такива неща няма повдигнати прокурорски проверки. Всъщност се оказва, че има по-скоро повече повдигнати, които падат в съда, отколкото неповдигнати. Както знаем, ако там е имало сериозен проблем, прокуратурата сигурно се щяла да влезе и да се сезира. Чували ли сте за синовете на Асен Асенов в митниците? Не. Румен Данев е един от тях. Вие на практика, ръководството, което беше по времето на Асен Асенов в митниците, вие го копирате в момента сега на върха. Асен Асенов се свърза с така доста скандални разработки. По негово време се случиха доста разкрития по отношение на обвързаности, контрабанда. Бяха много популярни имена с прякори. Ирина Дебелата, Иван Тодоров, доктора и така нататък. Така. Защо го правите това нещо? Този екип наистина е екипа на Асен Асенов. Аз не мисля, че това е така. Мисля, че този екип си върши идеално работата за момента. Събираемостта, както видяхме, веднага се повиши. Не мисля, че има каквито и да е канали, но където и каквото и да се появи като информация. Както знаете, имаме и нов шеф на ДАНС, имаме вече служби за сигурност, които работят. Ако случайно се появи информация, там ще бъде действано абсолютно безкомпромисно. И това, което казах, влизайки и презентирайки господин Тонев в митниците към всички колеги там, беше, че ако има корупция, тя върви отдолу до веригата, догоре и всички по тази верига ще бъдат отстранени. Другото, което направихме в митниците, вече е на обществено обсъждане, за 30-дневния срок, е нов правилник, по който всичките банкови тайни, всичките имоти от български и от чужди регистри на всички хора в митницата се подписва декларация, така че те да се откажат от банкова тайна, да дадат достъп до регистрите и тази проверка да бъде автоматично направена. Това кога може да се случи? В момента, в който влезе правилника, има едноседмичен срок, т.е. още преди изборите ние ще имаме резултатите от тази проверка. Преди изборите вие ще знаете банковите сметки на митничарите, така ли? Да, и ще може те да се засекат с това, което те са подавали като декларации. Също и имотите. Не само в България, и в чужбина. Така че, ако в тази структура има хора от този тип, който вие визирате, които са крали, покровителства или канали и така нататък, те ще бъдат хванати. Аз и това беше ясно от първия ден в митниците. Така че аз силно се съмнявам някой да иска да се качи на пост в тази агенция,
ако той наистина е правил такъв тип дейност. Изясняването на това с кого евентуално вие консултирате екипите си е важно, защото Асен Асенов беше свързан с Милен Велчев. Милен Велчев го помним от снимка на една яхта с известен контрабандист. И въобще тази линия на обвързаности от гледна точка на задкулисие и на влияние е важна. Няма задкулисие. Няма никакво задкулисие. Всички хора си там с имената си, всички хора са ясни кои са. Предвиждате ли някакво преструктуриране в митниците? Да, като част от новия устройствен правилник ще бъдат прехвърлени хора към териториалните звена, ще бъде възстановено звеното от последващ контрол, което 2019 година е махнато. Това са двете по-големи структурни реформи, които ще се случат. Още един въпрос, свързан с митниците. Той е свързан с Лукойл. Вие знаете ли какво се случва в нефтеното пристанище в Росенец на Лукойл? Имате ли там ваши хора, които да ви казват толкова влиза гориво, толкова излиза? Да. Има там постоянни ваши представители? Има постоянни представители на агенция Митници. В момента там ще бъдат сложени екип на агенция НАП. Говорим с МВР да има и екип на гранична полиция, така че това представителство там да бъде разширено, така че да имаме пълна информация какво се случва на територията на пристанище Росенец. И от това, което към момента виждате, че се случва там, може ли да направите някакъв извод? Всичко наред ли е? Защото това е така зона, която е енигма от много години. В момента текат проверки на измервателни уреди, събират се оперативна информация, какво се случва. Очаквам до седмица-две да имаме много детайлна картина. Какъв данък корпоративен внася Лукойл в българската хазна? Това е публична информация. През годините, доколкото знам, се движи около нулата. И това според вас нормално ли е? Не. Една от задачите, която в НАП се работи в момента, е да се огледа трансферното ценообразуване. За вашите зрители това е когато купуваш стока от чужбина и тя ти се признава като разход в страната, дали тя е купена на пазарна себестойност, особено ако е между свързани лица. Тоест, какво прави, може ли по-подробно да обясните, какво прави Лукойл в момента, така че в българската в България да не оставят абсолютно никакви данъци и тези пари очевидно да излизат, кажете къде отиват? Аз не мога да ви кажа, това трябва да го кажат колегите от НАП, когато си направят проверките. По принцип, как работи трансферното ценообразуване е, ако представете си, че ви имате компания в България, компания на територия, която е с 0% данък, вие може да купите стоката на 100 лева вместо на 50 лева и цялата печалба да остане на територията с 0% данък. Това се казва трансферно ценообразуване, тъй като реално вие купувате стока на по-голяма себестойност, за да имате по-голям разход в България, да не се трупат печалби тук. Има много ясни европейски разпоредби, как трансферно ценообразуване трябва да бъде установено, как трябва да се мониторира, наблюдава, така че да няма злоупотреба с това. В момента дирекция големи данъкоплатци в НАП започва стриктна проверка на това как се е прилагало до момента и как трябва да бъде прилагано за бъдеще. Мартин Димитров и Петър Славов спечелиха дело за достъп до ревизионните актове, които са съставени на Лукойл. Защо до този момент информацията, аз чух вашия отговор, че има данъчна тайна в тази информация, но след като съда е взел решение тези данни и документи да са публични, каква е причината? Проблема е, че съда е написал решението много езуитски. Те са казали, дайте цялата информация, която не противоречи на закона. Проблема с закона е, че той казва, че информация относно обороти, наложени глоби и така нататък представляват данъчна тайна. Тоест ние може да имаме една информация. В момента колегите търсят начин да дадат информацията, но проблема е, че точно най-интересната информация по закон НАП няма как да предоставят.
ако има указание на съда, което казва, това е от обществен интерес, не спазвайте закона за данъчната информация, тогава нещата са едни. Ако има решение на парламента, че в дела с голям обществен интерес може да се пуска информация относно наложени глоби или допълнителни, нали, какво се е случило, това също би било решение. И честно казано, аз бих приветствал едно такова решение на парламента. Това, което според мен е интересно хората да знаете, че Лукойл не са обжалвали това решение. Една от причините според мен е, за да в момента на обжалването то влиза в съда и става публична информация. До момента на обжалването то не е публична информация. Тоест решението не е обжалвано, според мен, точно за да не станат тези данни публична информация. Вие запознахте ли се с тези ревизионни актове? Да. И какво може да ни кажете от съдържанието в тях? Че българският интерес е бил защитен. А имало ли чадър над Лукойл? Това не мога да ви кажа, тъй като това трябва да се погледне от всички проверки и ревизии, които са правени на Лукойл. Но специално информацията в тези два акта показват, че български интерес е бил защитен. Което как да го разбираме? Че хората, които са работили по тези две проверки, са си свършили работата. И Лукойл не са правили нищо нередно? Не съм казал това. И той, иначе как би бил защитен български интерес? Окей, хората си свършили работата, проверяващите, ама от това, което са открили, какво може да ни кажете? Има ли нещо нередно, което са правили Лукойл? Пак влизаме в точно тази буква на закона, която е данъчно-осигурителна тайна. Е, добре, ама аз не ви питам в случая за нещо конкретно. Питам ви, има ли или няма нещо нередно от това, което те са вършили? Което да или не. Не мога да ви кажа съдържанието на актовете. Мисля, че това, което ви казах, че нашия интерес е бил защитен. В комбинация... Защото вашите хора са си свършили работата. Не нашите хора, хората, които в този момент са били ревизорите. Да. Да, но компанията като компания има ли открити нарушения? Това е обект, пак казах, на данъчната тайна, която, ако ви отговоря в момента, господин Гешев ще бъде в моя офис утре. Ако ми кажете, че има нарушения? Ако ви кажа каквото и да е по тази ревизионна проверка от гледна точка на какво е открито, наложени ли са санкции, платени ли са тези санкции, какво точно се е случило на проверката, всичко това е обект на данъчна тайна, за съжаление, по закона. Да, но ако някъде е открито нарушение, само по себе си като отговор да или не, не е данъчна тайна. Това е резултат от проверката. Цялата проверка е обект на данъчна тайна, освен нейното съществуване. Това е основният проблем. Пак ви казах, трябва да се промени закона. С удоволствие ще ви предоставя информацията. Аз самия изисках, за да проверя точно, защото има обществен интерес. Вас там нещо притеснява ли ви, след като видяхте резултата? В тези две проверки нищо не ме притеснява. От гледна точка на констатациите ви питам. От гледна точка на констатациите, от гледна точка на предприятите действия, нищо не ме притеснява в тези две проверки. Както ви казах, според мен в тези две конкретно проверки български интерес е бил защитен. Добре. Но това, което ме притеснява, е работата по трансферно ценообразуване и всички тези неща, тя да стане методически издържана и да се приложи в пълния мащаб. Което смятате да предприемете което като действие? Което предприемаме в момента. И смятате, че ще може да се случи в рамките на времето, в което вие да, ще действате? Смятаме, че ще може да се случи във времето, което ние действаме. Можете ли да ни кажете към днешна дата кой държи данъчните складове? Ами, зависи за кои складове става въпрос. Ако става въпрос складовете за горива, по обем мисля, че над 80% се държат от Лукойл. Инстойл имат складове и още няколко по-малки играчи. Тоест нямаме промяна в последните няколко години, защото последния път пак Мартин Димитров и Петър Славов чрез така дела изнесоха тази информация. Е от 2015 година е последната актуална информация, която е давана от Министерството. Няма от тогава промяна по отношение на... Съществена промяна няма. Има дребни промени, но няма съществена промяна.
Друго нещо, което вие казахте в последните дни е това, че фирмите държат 4 милиарда лева в кеш. Реално ние може да построим още един турски поток с тези пари, които ги имаме. Каква е логиката и идеята на това една фирма да държи толкова много пари в кеш? Вие дадохте пример с земекопна фирма, която е с 32 милиона лева. Какво ги правят тия пари? Така, не знам как изглеждат като обем, ама някъде държат си ги и какво? Ами въпросът първо е дали ги държат. Защо си го задавате този въпрос? Ами защото по документите може да ги имат, но на практика да ги нямат. И тогава въпросът е за какво са похарчени и къде са отишли. Както знаем, не могат да бъдат официално похарчени на суми от по-големи от 10 000 лева на разплащане. Това са доста разплащания. От тази справка, която вие казахте, трябва да кажем, че сме извадили големи търговски вериги, банки, нали, казина и всичките тези, които по принцип оперират с много пари в кеш. И когато има фирми, за чиято дейност е несвойствено да имат такива големи пари в кеш, това може да е натрупана неразпределена счетоводна печалба, това, което, нали, колеги счетоводители казват. Истината обаче е, че тази неразпределена счетоводна печалба, тя или трябва да е налична в касата, или тя отишва някъде. И ако говорим, нали, някой примерно си е вземал от касата пари, защото има там малък или среден бизнес и съответно в един момент трябва да си плати данък дивиденд, защото той си ги изхарчил лично. Доста е трудно да си представим как в един сравнително кратък период могат да бъдат изхарчени 32 милиона лева. Освен тази фирма, можете ли да дадете други примери? Да. Списъка ще бъде на уебсайта на Министерството до края на седмицата, като очакваме сега и новите отчети на 1 юни, за да го обновим и с най-новите данни. Тоест, ние ще видим името на тази земекопна фирма? Да, и както и на всички други, които са с големи касови наличности. А вие сега можете ли да кажете коя е тази фирма? Мога, но просто не си нося списък. Иначе да, там нямаме тайна, може да се каже коя е фирмата. Това е публична информация. Тоест, ако звънна след интервюто в Министерството, бих могла да получа информацията. Можете, добре, да, ще я публикуваме след това. Да, и в търговски регистър да влезете. Тази информация ще видите по отчетите в търговски регистър. Така, че... Само, че там трябва да се търси отчет по отчет и трябва малко повече детайли, за да знаем, за да стигнем до конкретната фирма. Но за това ви казах, това е публична информация, просто там е систематизирана. Но трябва да се знае къде да се търси, въпреки че е публична. Да. Добре, казахте също така, че има системни течове на всички нива. Къде е най-големият теч, който регистрирате? В държавните предприятия, които не възлагат по линия на обществените поръчки. Тоест, те си правят вътрешни процедури, по които правят възлагане. Тоест, веднага се сещаме за автомагистрали и монтажи, да речем. Примерно. И ВИК дружествата и всякакви други такива структури. Той господин Дончев спомена, нали, системата ИСУН. В системата ИСУН тези разходи не присъстват, тъй като те не минават по линия на обществените поръчки. Държавата горе-долу половината пари, които е изхарчила, са минали през обществени поръчки. Другата пари, които е изхарчила, другата половина от парите е минала през държавни предприятия или без процедури за обществени поръчки. И ако говорите в цифри, как би изглеждало това? 8 милиарда горе-долу обществени поръчки и още около между 7 и 8 милиарда, които са минали без обществени поръчки. За миналата година. Само за миналата година? Само за миналата. 8 милиарда без обществени поръчки? Да. И в какви фирми са отишли тези пари? Еми, примерно, турски поток е строен без обществени поръчки. Да, да, ма то е важно. След това надолу къде отива? Еми, там точно пуснахме проверка. Пак от най-големите към най-малките започваме да се види в кои фирми са отишли, всичко точно ли им е направено, дали, за какви дейности са платени тези пари и така нататък, дали договорите са спазени, дали фактурите са спазени, дали данъци са платени, дали всичко е редовно. Сред тези фирми има ли фирми, които присъстват в списъка ви с големи касови наличности? Една или две. Кои? Не ги знаете наизуст. Да, не ги знам наизуст. Но от фирмите, които са работили по са усвоявали средства без обществени поръчки, има фирми, които са с големи касови наличности. Или на първо, или на второ ниво подизпълнители има такива, да.
И това пак какво трябва да ни говори? Еми това всичкото са едни червени сигнални лампи. Може всичко да е наред. Но трябва да влязат колегите да проверят дали всичко е наред. Добре, до края на седмицата очакваме тази информация на практика да присъства. Да, като в тези 8 милиарда, които вървят без обществени поръчки, там сме пуснали писма, самите държавни предприятия да ни предоставят и договорите, и разплащания. Накрая ще ви помоля, не ни остава много време, но да си сложите слушалките, ще ви пуснем едно съвсем кратко видео с коментар на министър-председателя по отношение на това как се намират пари, така че нека да го чуем. Малко е сложна системата с нашите слушалки. От какво се оплаква? С COVID-а си замина, всичко работи, събирате си приходите, от какво се оплаква? Ама вика, тежко е. Тежко е, братко. От миналия февруари ми е тежко. Вика, няма пари. Няма. И склада няма. Казва казармата старшина. Да видите как се намират пари. Наши какви разговори при мене са имали, но бой дет се вика, не са стигали, но от едната страна Томислав Дончев, Деница Сачев, от другата аз и Кирил Ананиев. За мерки. Ананиев отива и търси пари. И на вас могат ли така да ви кажат сега? Василев отива и търси пари и можете ли да ги намерите? Така ли става? Не. Не става така. Това може би е бил маниер на работа при господин Борисов. Но другото, което аз искам да кажа е, че проблемът не е, че няма пари. Пари има. Проблемът е, че те се разходват неефективно. Проблемът е за какво ги харчим. Бихте ли дали пример за неефективно харчене на пари? Давам ви пример. Една от мярките, която е пусната, която е за наемане на лица, които са безработни, един вид да се намали безработицата. Тя е направена така, че държавата плаща 6 месеца заплатата, когато наемете безработно лице. До тук всичко изглежда много добре. Обаче това безработно лице трябва да бъде безработно един месец. Тоест, вие може да си уволните служителите, един месец да ги оставите на борсата и да си ги вземете обратно и 6 месеца държавата ще им плаща заплатата. Една добра като идея мярка е направена като врата в полето. Това имам предвид под неефективно харчене на пари. Тази мярка трябва да има, но нека тя да бъде за трайно безработна. Примерно една година да е бил човека на борсата, ти наистина си взел човек, който е трайно безработен и можеш този човек да му дадеш работа и тогава държавата може да подпомогне сега дали 3 месеца, 6 месеца, колко месеца тая заплата, дали напълно или не напълно, това вече е преценка. Но да направиш мярка така, че някой да може да си изпрати хората на борсата след един месец да си ги наеме и 6 месеца държавата да им плаща заплатите, това е теч. Това трябва да бъде спряно. Добре. Това е неефективно. По тази мярка са изтекли около 200 милиона. Така, и когато имаме теч, и когато имаме врата в полето, както вие казвате, обикновено такива врати се създават, за да може някой да премине през нея. Проследили ли сте пътя на парите и има ли някъде конкретно, където се тога концентрират повече от тези 200 милиона? Според мен това е било, може би, до някъде недомислие, може би някой си го е излобирал. Доста фирми са получили пари по тая програма, не е да се каже една фирма е взела всичките пари. Може би в бързината на мерките тя не е била достатъчно прецизно направена. Не мога да гадая защо по този начин е конструирана мярката. Но такъв тип неща виждаме навсякъде. Като си говорихме, нали, в началото за НАП, при ориентацията на НАП към фризьорски салони и хлебопекарни, вместо към големи данъкоплатци. Това също е потенциално. Го видяхме колко данъци се отписват, колко данъци не се събират, големи длъжници и така нататък не се гонят, когато се гонят малките длъжници. Ако погледнем харченето на пари от държавните предприятия, по моя информация, автомагистрали са разплатили горе-долу около 80% от ресурса по автомагистрала Хемус напред като аванси. Това какъв ресурс е, пак за цифра ще ви попитам? Еми, над 3 милиарда са платени като аванси. Без извършена дейност? За материали, за подготовка, за мобилизация, за всякакви такива неща, с идеята, че дейността ще бъде извършена. Тоест някъде чака асфалта, защото е платено вече за него, така ли? Вече сме платили и за асфалта, и за чакъла, и за багерите, и за човекосмените, и така нататък, и просто чакаме да се случат.
Като говорите за неефективно харчене и за течове, голяма част от парите по линия на мерките бяха раздаване на 1000 лева на лекари и медицински сестри, хора, които работят на първа линия. Също така, по линия на болниците, те продължават да получават един фиксиран бюджет, заради това, че не можеха да работят по време на кризата. Но по отношение на първия въпрос, в момента вече нямаме чак такъв наплив от COVID болни към болниците. Лекари, медицински сестри, екипи продължават да ги взимат очевидно тия пари. Не че е лошо. Въпросът е, ще продължи ли това нещо да действа и в момента те да бъдат стимулирани, въпреки че първата линия вече не е чак толкова първа линия? Според мен Българския лекарски съюз, Здравната каса, Министерство на здравеопазването би следвало да прецизират мерките с оглед новата ситуация. В момента нямаме затворени болници, както нямаме и затворени компании. Ние трябва да се концентрираме върху възстановяването на нормалната работа на болниците и на компаниите и да спрем мерките, които са свързани с това да им се плащат, защото те не работят, защото вече нямаме административно затваряне, нямаме защо болниците да не работят. Да, може би има някои мерки, които трябва да са свързани с това, че част от капацитета е заделен в COVID-отделение, част от хората работят с тези болни, но това със сигурност не са 75 или 100% от разходите на болницата в този един момент. Ако, не дай си Боже, есента тръгне нова вълна на пандемията, тогава може би тези мерки пак ще станат належащи. Но към момента епидемиологичната ситуация е такава, че и фирмите, и болниците могат да работят и според мен всичко, което се прави, трябва да бъде насочено в посока тези фирми и тези болници да заработят в един нормален режим и да възстановят нормалния си начин на работа. Кога мислите, че ще се случат тези така преструктурирания по отношение на болничните разходи? Това е в прерогатива на Касата и Министерство на здравеопазването. Надявам се максимално най-скоро. Добре, благодаря ви много за този разговор. Очакваме данните на сайтовете на Министерство на финансите и на НАП. Thank you.